Здравейте, казвам се Бойко Цветанов. Завършил съм бакалавър „Гражданска и корпоративна сигурност“ и магистратура „Противодействие на престъпността и тероризма“. А към този момент работя като фронтенд девелопър в компанията Хемимонт АД. Насочи се към IT-сферата, защото това е една сфера, която може да се развиваш много. Една сфера, в която хората и фирмите могат да забелязват твоите умения и да бъдат оценени. Една сфера, която се заслужава да влагаш своя труд и време. За софтуер не разбрах от мой близък приятел, който вече беше стартирал своето обучение. Влезнах в сайта, разгледах курсовете и ми допадна как са структурирани лекциите, допадна ми часовото време, в което се провеждат лекциите. Също така за мен беше много важно това, че лекциите се качват онлайн и ми дава възможност да не присъствам на момента на лекцията. Малко след моето завършване на пътеката в Софтуни, кариерният център се свърза с мене и първоначално ми помогнаха да изграда моето CV да бъде добро и достатъчно конкурентно на пазара. След което започнаха да ме пращат на интервюта и малко след това успях да намеря своята първа работа в IT-сферата. Практическата част на лекциите ми донесе възможност да се представя по-добре в техническата част на интервютата и в последствие ми помогна да се представя по-добре и в работния процес. Искам да кажа на курсистите, че в началото може да ви се струва трудно, но с постоянство и много труд, в крайна сметка вие ще постигнете вашите положителни резултати. Ако искате да разберете дали софтуерното инженерство е за вас, Софтуни е правилното място.